Здравейте! Аз съм Мел и днес ще рисувам себе си като реактивно момиче. Докато рисувам няма да обяснявам, защото в това време имам да ви кажа няколко други неща. Предварително се извинявам за котката, която най-вероятно ще ми учи през цялото време, защото иска да привлече вниманието ми, но аз няма да се поддам на тази провокация, а ще си направя клипчето, в което ще ви разкажа какво се случва около мен последните няколко месеца. Както вече сте разбрали от някои от моите предишни клипчета, аз имах доста големи проблеми с компютъра. Без да искам си изтрих доста файлове, които след това се опитах да възстановя. С 2 или 3 от тях успях, останалите бяха безвъзвратно загубени. Загубих няколко файла с дръскулки, няколко файла с други герои от Gravity Falls, но не смятам отново да се съсредоточавам в рисуването на същите герои. Затова в следващите няколко седмици ще рисувам съвсем други герои. И това е първото ново нещо, с което ще можете да ми помогнете вие. В края на клипчето ще има една анкета, в която вие ще можете да дадете своето мнение за това какво да рисувам през следващите няколко седмици. Харесала съм си 3 героя и вие ще имате възможност да гласувате за съответния герой, просто като последвате съответния линк. И в сряда героите, които са събрали най-много гледания, ще бъдат включени в следващите ми клипчета. Второто нещо, което исках да кажа, е свързано с февруарското ми предизвикателство в този канал и то беше да рисувам себе си в различен стил, вдъхновен от някое анимационно филмче. И тъй като аз страшно много се забавлявах, докато правих всички тези клипчета, в които аз се правопощавах в герои от Gravity Falls, в герои от Време за приключения, в герои от различни анимета или Хари Потър и така нататък и така нататък. Та понеже аз страшно много се забавлявах с тези неща, си помислих, че на вас също може да ви бъде интересно. И затова обявявам следващия конкурс на Мел. Нарисувайте себе си като герой от някой анимационен филм, книга, игрален филм, комикс, игра или нещо друго, което на вас ви е интересно. И ми изпратете тази рисунка заедно с вашето име, годините ви и мястото, откъдето сте получили вдъхновение. Давам един малък пример. Моята приятелка Лили решава да нарисува себе си като героиня от Време за приключения. Изпраща ми писмо на имейл адрес motinki@abv.bg с заглавие за конкурса на Мел, с текст Лили на 9 години и отдолу Време за приключения. По този начин ще разбера кой е нарисувал рисунката и откъде е взел стила, в който те нарисува, за да мога след това аз самата да разгледам стила на съответното шоу или книга или комикс или игра и да видя този човек дали се е справил достатъчно добре с представянето си в този точно стил. Внимание! Това не е конкурс за рисуване на герои от съответното филмче. Например, ако аз реша да рисувам от Време за приключения, няма да нарисувам Фин или Джейк или принцеса Сладкодъвка. Ще нарисувам как аз бих изглеждала в този свят. И така, накратко, темата на конкурса на Мел е автопортрет в избран от вас стил. За да участвате, трябва да изпратите вашата рисунка на имейл адрес motinki@abv.bg с текст на заглавието за конкурса на Мел. А вътре в самия имейл вие трябва да напишете вашето име, вашите години и мястото, откъдето сте получили вдъхновение. Допълнително, но по желание, може да напишете защо сте избрали точно този герой и какво точно ще прави той или тя в света, в който сте избрали да съществува. Крайният срок за участие е 6 май, Гергьов ден, а резултатите ще обявя една седмица след това на 13 май. Още веднъж искам страшно много да ви благодаря за всички прекрасни думи, които ми пишете в коментарите, за цялата подкрепа, която получавам от вас и за всички рисунки, които ми пращате по имейл или във Фейсбук. Надявам се скоро да видя вашите автопортрети и ще се видим скоро! Чао!